По пътя София-Бургас са се сблъскали тежкотоварен камион Мерцедес, превозващ трактор, и лек автомобил Жигули. От удара лекият автомобил се е възпламенил и на място са загинали двамата души, пътуващи в колата. Шофьорът на камиона е невредим. При пристигане на място веднага дежурната група от КАТ и служител от група Пътен контрол се установи, че в резултат на движение на товарен автомобил Мерцедес посока запад-исток, натоварен с трактор за извършване на услуги, се пръска предната лява гума на автомобила, в резултат на което автомобила рязко завива, товарният автомобил рязко завива наляво и се удря в насрещно движещия се лек автомобил Жигули, в резултат на което от удара се възпламенява първоначално предната част на автомобила, а в последствие и целият автомобил. Най-вероятната причина за настъпване на големия изгарянето на автомобила е възпламеняване на газовата уредба. Според началника на КАТ Казанлък Христо Иванов, първоначално се е запалила предната част на лекия автомобил, но огънят много бързо се е разраснал и е стигнал до газовата уредба, която се е взривила. Камионът също е изгорял. Причините за катастрофата се изясняват.